Изложба в русенското читалище Христо Ботев разказва за живота и дейността на апостола на свободата Васил Левски. Богатата експозиция от книги и постери проследява целия житейски и революционен път на дякон Левски и неговите съратници. В изложбата сме показали и много книги, които се намират във фонда на нашата библиотека. Много произведения, които са посветени на биографични изследвания за живота и дейността на Левски. Много юбилейни издания, които смятам, че ги има на по-малко места в библиотеките, тъй като ние ги притежаваме пак като дарение от Общобългарския комитет Васил Левски, както и всички така по-важни, по-актуални издания на комитета Васил Левски. Традиционната изложба посетиха деца от училище Васил Априлов. По повод годишнината от обесването на Васил Левски, те се поклониха пред саможертвата на героите, загинали за свободата на България. Онова, което трябва да знаят всички хора, това е чистотата в образа на Левски. Неговото себеотдаване, саможертва. Няма друг образ, толкова много се отдае на революцията, както Васил Левски. Изложбата, посветена на Васил Левски на освободителното движение на българите, може да се види в фоайето на читалището до средата на март.